Грузия – държава в източна Европа, на източния бряг на Черно море между Русия и Турция. Столицата е и най-големия град – Тбилиси. Въздушна обиколка на Грузия. Грузия е унитарна полупарламентарна република, като правителството се избира чрез представителна демокрация. Тя е родно място на виното, на амазонките и на Прометей. Това е планинска страна. Естествена северна граница се издигат южните склонове на Голям Кавказ. Облечен в ослепителна бяла премяна, с изправените в цял ръст прекрасни петхилядници Казбек, Мчара и Джанга. Исторически погледнато, западната част на Грузия се е наричала Колхида, а източната – Иберия. Поради сложното географско разположение, планините изолират северния район Сванетия от останалата част на Грузия. На юг са разположени Малък Кавказ и Арменското плато, известно и като Араратска долина, безкрайна земя, подобна на пустиня с името Гарея.
Пейзажът в границите на държавата е разнообразен. Много от естествените райони в Западна Грузия са изчезнали през последните 100 години. Историята на тази страна е изпълнена с драматизъм и обрати. Описана още в Библията, тя е била отредена на Мария, майката на Исус, да проповядва християнството. Но 300 години по-късно света Нина извършва нейното дело и покръства древната Иберия. Грузия има субтропичен климат под Черноморското крайбрежие, като Испания, Гърция и Италия. Това и позволява отглеждането на чай и много цитрусови плодове. Обикновено грузинците са много гостоприемни и винаги, когато пият алкохол, вдигат на здравица за нещо. Ще бъде полезно да знаете какъв е основният етикет, когато сте с грузинци на една маса. Правото да направи пръв тост има човекът наречен тамада. Често това е този, който е организирал срещата. Темите по време на здравицата са живота, майката, бащата, земята, приятелството, любовта. Ако вие желаете да направите тост, съберете мислите си, изчакайте известно време след последния тост и поискайте думата от човекът тамада.
Една от най-добрите причини да посетите Грузия е невероятната кухня – вкусна, разнообразна и засищаща. Задължително пробвайте хаджапури и хинкали. Няма да съжалявате! Грузия, или както я наричат грузинците, Картвевели, тя помни корабите на Язон, нашествията на перси и монголи. По тези земи, миналото и съвремието са в пълна хармония. От 8000 години на тази земя се прави вино. Дори се смята, че думата вино, която е позната на повечето езици в света, произлиза от грузинската дума гвино. Учени твърдят, че думата произлиза от грузински и че е навлязла в индоевропейските езици през семитските езици. Тази страна е пълна с митове и легенди. Тази страна е пълна с герои, с истории, които ще ви пленят, ще ви грабнат и ще останат завинаги в сърцата ви.